Къде си, мала свиня дебела? Здравейте, мили мои същества! Днеска отново сме с нашата любима баба Гранушка, обаче този път сме на Барби версията. Тук ще те призова с вазата и с картините, както си е по традиция. И ето я нашата любима бабунка, която този път е малко по-красива, с розова рокля. Ама в лицето си е същата грозница. Само мога да кажа, че къщата ѝ е по-хубава. Мога да живея тук. Ама пак е бърза. Къде отиваш, ма баба? Лоп. Лоп. Ще те разигравам. Лоп. Лоп. Майко носи просто. Ей, тази да ще я взема тук, да ти я мятам, пък може да станеш по-красива. Тук много лилаво. О, не. Само не на мен тия пак номера. Бре, ти ще си стоиш там, аз ще ти троша къщата. Оправяй се сама. Тук скрила ли си ми нещо? Не. Много ти скучна къщата, нищо не си ми скривала. Идваш ли? Не. Как може си толкова проста? Few moments later. Още ли не идваш, ма? Добре. Тогава ще те призова. Ще те разкарам малко. Да може да направиш няколко крачки, да отслабнеш, че ти трябва. Айде, ма къде си? Тук ли си? Олето си още тук. Айде, ма, ще ти помогна, айди, че на мен ми стана жално. Не те срам, бабо.